всеки един от нас днес да бъде жив. Той вярваше в тази. Този подвиг за свобода и днес живее в нашите сърца. На всички българи, които живеят не само в България, а и зад граница. Министерството за регионално развитие на Република България. Пиротски управителен окръг. Столична община София. Сега каня и всички присъстващи, които също искат да понесат цветя.